Здравей, как се казваш? Откъде си? На колко си години? Здрасти, казвам се Мартин Останчев. Родом съм от град Брегово, Видинско. От 10 години живея в София. Женен съм с 2 прекрасни деца. Супер. Разкажи ми малко за твоя живот, за твоето детство и какъв е бил преди да повярваш в Бог. Преди да повярвам в Исус Христос, аз бях едно наистина щастливо дете. Щастливо детство, нашите родители бяха разделени, но наистина усещах любовта, която показват към мен и от двете страни. А защо, как реши, че ще повярваш в Господ? Всъщност, Господ ме потърси, защото ние по някой път, когато влизаме в безизходица, тогава сещаме за Бог, че го има. Точно такъв беше и моят случай. Бях се разделил с едно момиче и просто много го преживявах. И докато седях в колата и плачех за това момиче, казах: Господи, дай ми някакъв знак, ако съществуваш. И Господ не се забави. Наистина не се забави. След може би 2 седмици дойде един брат при мен. Аз работех в един фастфуд и така ме привлече в църквата. И така повярвах в Бога, наистина. Какъв е животът ти след като си повярвал? Каква е разликата? Живота след като повярваш в Исус Христос, наистина ти се обръщат представите за живота и това, което си бил назад и това, което предстои напред и сега. Бог наистина ме благослови. Първо както казах и ще се повторя, наистина с прекрасна съпруга, 2 прекрасни деца, момиче и момче. И Бог ми даде и служение. Аз от дете свира, музикант съм, барабанист и Бог е вложил в мене таланта и аз го използвам. Това, което Бог ми е дал, наистина. Искам да служа на Бога и по други начини и вярвам, че ще ми даде откровение за това нещо, за моето бъдеще. Супер. А какво би казал на някой, който е като те преди 10 години, млад човек, не вярва в Бога и смята себе си за добър човек? Какво му липсва? На човек му липсва любовта. Защото понякога има няколко вида любов, но той е моментен. Да отидеш в дискотека, да си изкараш хубаво 5 часа и на следващия ден ти това си го забравил и това вече не е приоритет за тебе. Призовавам хората да търсят наистина Бога и да търсят Неговата любов. Защото това в света я няма тази любов. Пак казвам, тя е временна. Но Божията любов, тя е вечна. Да търсят Исус Христос с цялото си сърце, с цялата си душа, с целия си ум. И в 1 Йоаново 2.6 Словото казва, че който вярва в Него е длъжен сам да ходи както е ходил Христос. И трябва да бъдем пример първо в семейството и след това в обществото. Да показваме, че ние сме Христоподобни. Да бъдем солта и светлината на този свят. Така че благославям всеки един човек, който гледа това видео, да бъде насърчен и благословен в името на Исус Христос. Да познаете Бога и да имате лична среща с Бога. Амин. Амин.